Искам странен поздрав, който вече е пред от всички гадоци за да спазват хигиените указания на съжданите власти да се спазва дистанция. Тук е кметът на града, тук е областният управител. Вице-премьера Томислав Дончев, вече виждате. Добър ден! Айде да вървим. Предлагам най-напред шоурума. Може ли? Където кажеш, гости. Здравейте. Да. Какво искаш да ни предложиш? Не може да влезе дори и премиерът в предприятието без предпазни средства. Все пак сме в условия на коронавирус. Тук е здравния министър, тук е ръководителят на националния координационен щаб. И поради тази причина виждате, че дори премиера ще се наложи да сложи предпазните средства. Нали ми големи ушите? Явно маската не е по размера на министър-председателя, но няма как. Така не, идеал на мир. Дезинфекция на ръце и започва посещението в неприятелството. Бега е луги бърбаса, че има мекъде на лево на десна, не ми се поставите из приказа. Специален гъщеризон. Господин премьер, предприятието е основано през 1912 година. Преди 8 години чествахме 100, а след малко, още 2 години ще чествахме 110 години Габровски памукно текстил. В 1947 година, когато става национализацията, това предприятие обединява 62 малки предприятия памукно текстилни. 62. И той възниква вече като комбинат. И това ви е маската. Това върви до 99-та година. Като има ред, трябва за всички. Така, слушам това. Така, приватизацията на това предприятие се извършва по масовата приватизация 94-та година от индустриалния холдинг България. И в 1998 година аз съм втори ръка купувач, кешов купувач от индустриалния холдинг. Веднага след, когато купих това предприятие от тях, започна цялостната му реконструкция и цялостното му събиране в пространство, защото това е един от предишните комбинати на България, в който се работи по всички души. Към днешна дата в предприятието работят 250 души, един пълно затворен цикъл, в който има такачен, багрилно апретурен, финишен процес и шивашки отдел, който ние след малко ще видим, надявам се колегите да са свършили с производството на първите мостри, тъй като, както знаете, от неделя до сега имаме 3 дни и благодарение на това, че ние имахме определени суровини. Мога да кажа с гордост, че ние сме се справили по ваша препоръка и сме с готовност вече да произвеждаме обеми. Целта на всичко това, което правим, и от тук можем... е да видят българите, че нашата индустрия може да се реорганизира само за няколко дена и отговорните предприятия могат да произведат това, което ни е нужно. Така е, със сигурност е така и благоприятното в случая, че кризисният щаб и вирусолозите потвърдиха, че
основното качество, което трябва да притежава материала, от което трябва да, направя, да бъде направено това лично предпазно средство, е да не пропуска вода, т.е. да бъде достатъчно хигропобно. Но сега ще влезем във първия процес, където се извършва така. Само тук през стълбите, защото отиваме в следващия отдел, който е по багрилно претуренци и ламиниращи процеси. Значи този такашния процес е много модерно оборудван с такашни стана на фирмата Пиканол. В момента три машини са отделени за този материал, върху който ние ще налепим тази полиуретанова мембрана. И от тях, от тези три машини, ние изкарваме по 3300 метра на ден. А колко имаме до тук вече готови? До тук готови имаме 40 000 метра. Защото имахме задел от износ, който бяхме подготвили, и това е благоприятно, че имаме мембрана 30 000 метра на склад, 20-30 000 метра от нея сме стопирани, за да можем да направим точно този материал, който порасне на 2 метра и половина в гъстеризон, трябва да направим около между 12 и 15 хиляди гъстеризона от това, което ние ще произведем за кратки срокове, така както сте ни поръчали. Сега влизаме в багрилно-апретурните процеси и може малко повече време там, където се поставя мембраната, да видите как в момента това нещо се... Thank you.
Да покажем на примера как се ламинира. Ламинира ли? Да. Ламинирането върви по перфектен начин. Той върви с около 10 метра за минута на ден. На ден. На допущения режим на работа, от тук ще излизат 4 км. Т.е. ще излизат 4000 метра плат, който обаче след това трябва да предстои минимум 8 дни по технология. Разбира се, от това, което тествахме във военната лаборатория, нещата тук са по-благоприятни, тъй като пътът е, подложката на която се лепи мембраната е 100% памук и процесът е малко по-интензивен. И след като потесваме военната лаборатория, военната лаборатория потвърди резултата и на нашата лаборатория, което означава около 14 000 мм воден стълб. Си представяме 14 метра налягане върху 1 квадратен сантиметр и нямаме пробег. Това е важният въпрос. И отделно това, там където заверяваме шевовете, имаме около 4-5 хиляди милиметра воден стълб, което е по всички стандарти европейски, по които правим униформи, е около 2 хиляди милиметра. Тъй като някои от журналистите и тези, които ме познават, знаят, че ние от 2009 година имаме лицензи за доставки в Бундесфера и ние сме една уважавана компания в ВВП института на Бундесфера. Всички разработки, които излизат от ВВП института на Бундесфера, те ги проверяват с едно специално споразумение в нашата компания. Ние имаме много висока репутация и всяка година ние се намираме на първия ред на всички симпозиуми в Ердик, там където е разположен ВВП института на Бундесфера. Казвам ви на всички журналисти, на всички гости, да вам господин пример, че ние сме компания с една висока репутация и тази година, това е висока европейска репутация, и тази година в предприятието ще бъдат инвестирани допълнително около 4 милиона лева, едната от която е в 12-цветна штампова машина, в която се даде възможност да излезем в един супер пазар на метарамид вишкоза, това е и по вашата специалност, вишкоза FR, която е негорима, и излизаме на пазара на негоримите униформи, което ще ни отвори едно много голямо пазарно пространство. Но да продължим нататък. Това е процес. 4 км на ден. Сега, тук дезинфекцията е най-силна, тъй като всички тези процеси оттатък са свързани с работа с водороден прекис. И вие знаете, че 1,5% е разтвор на водороден прекис е убиец на тази бактерия, съгласно това, което е публикувано в интернет отчета, да не се правя на нишист по този въпрос. Но ние от това, което ви дадохме флакончета, сме го направили малко по-концентрирано на 1%, с ясно голямо ноги. Лечи си, че си бил в казармата. Моля? Лечи си, че си бил в казармата. Да. Сега. Това е... Пример, това е една уникална технологична линия, която... Армия, се прояви през тази технологична линия, отива също на ламиниране. Българските рейнджери са облечени с тъкани, които са с 30% имат по-високи показатели, колкото на Бундесфера, защото знаех, че ще ме мачкат по този въпрос журналисти и всякакви други хора. Тази линия е дълга около 45-50 метра и тя е започва нейното изграждане още 92 година, защото това е така наречения кюбен, индъвдрен отпечатък, който дава високи устойчивости на тъканите на пране до 95 градуса. И най-важното от този индъвдрен отпечатък е, че дава възможност да се направят така наречените ремисии, в които нашите тъкани са минали передни изпитания и тези ремисии рейнджерите стават невидими за апарата за нощно виждане в инфрачервен полос. Много сериозно подход. Тази ще бъде премахната по това цялата до... Ще има чисто нова линия на швейцарската фирма Бенигер. Чакаме решението
Техника, лабораторна, в която се изпитват 140 европейски стандарта, които са свързани с текстилно производство. Ксенотест, който тестваме устойчивост на светлина, ето тук тестваме мембраните за, водне, за устойчивост на воден стълб. Да ви кажа, тук имаме един прекрасен състав. Даже глобално да ви кажа, че от предприятието ние не имаме текучество, за съжаление персонала малко застарява, но се надяваме българите да почнат да раждат повече деца, за да може да следващите поколения да се радват на това нещо. Тук имаме много високо квалифицирани хора, включително тук работят и доктори на науките. Доктор Ани Ганчева, надявам се, че е тук, един отличен специалист с много опит. Това е химическата част, в която плътовете се тестват наистина за устойчивост на светлина, цветовете на устойчивост на светлина. Оттатък е линия теста за устойчивост на пране. Това е машината за водния стълб до 20 000 мм воден стълб. Тук е, да ви кажа, господин премьер, спектрофотометър за тестване за наличие на формалдехид. Никой не може да изнесе 1 метър в Европа, ако плътът носи формалдехид, който е канцероген и води до само едно, до едно нещо. Канцероген води до лоши заболявания. Да минеме в физико-механичната част, която искам да покажа една специална машина. Това е по вашата специалност. Това е кабината и тук всички са стандарти са в компютъра. Практически ролята на лаборанта е оперативно, за да заложи мощната и всичко автоматично, протокол се пише автоматично. Никой тук не може да манипулира протокол, никой не може да бърка в софтуера, в компютъра, защото вътре са стандартите и това, което отчита уреда, ги нанася автоматично на това и той автоматично се разпечатва. Искам да покажа ето тази машина, която е уникална за България, защото тя е единствената машина в България. Смятате, че Турция, текстилна империя, има две такива машини и едната в техния технически университет. Това е едно много скъпо съоръжение, в което сега ще стане дума за този гъщеризон, който се произвежда. Мощната се залага и има специален образец, който имитира човешката кожа. Тази машина по този софтуер отчита, значи той трябва да повтори 7-8 пъти един и същи резултат, за да каже, че плътът има паропропускливост, т.е. показателя е ред, което трябва да отговори на следните дименсии. Т.е. ред е количеството пара, което преминава през единица повърхност за единица време. И всичко това нещо е акредитирано и той практически резултатите му се познават и му се признават в цял свят. Т.е. ние, искам да кажа, понеже много сме обвинявани и така нататък, няма партида, която обикновено е по 1000 метра, която да не бъде тествана, когато става въпрос за ламинат, която да не е тествана за паропропускливост и деламинация. Това, което искам да кажа на всички гости, на вас, господин премьер, че ние по ваша завета от неделя до сега се справихме по, мога да кажа, по отличен начин, пак казвам, защото имахме някои наличности, защото имахме суровини и при този затворен свят в момента най-малко, което можем да направим като обем са около 15 000 гъщеризона. Надявам се, че фирма Apple и тя може да изкара толкова. И тъй като този гъщеризон е за многократна употреба, и господин генерал, да ви помоля, предайте на всички надолу по веригата тези, които ще ползват това нещо, че няма нужда този гъщеризон да се пере, всеки път сваляме, пере, сваляме, да се прави една суха дезинфекция,
при там температура, която ще кажат вирусолозите, и това може да се обича автоматически веднага. И понеже още един път да кажа, където и да отида веднага, цената. Представете си, че този гъщеризон може още малко да се поработи по него. Разбира се, трябва да имаме поръчка, за да поработим малко по това, да го изчистим от всичките му проблеми, и най-накрая той ще може 50-100 пъти. Разделете 20 евро на 100 пъти и ще видите колко струва. Той тогава не струва нищо. Той струва без пари. И не искам да кажа на всички тук журналисти. Ние спряхме всичките си наши договори, всичките износи по ръка на премиера. И като един българин патриот, казвам го и косата ми на стръка ви казвам, че наистина съм патриот. Мога даже да ги подаря тези неща, за да се разбере, че, понеже ви питам, има ли сделка? Не, няма сделка. Никаква сделка няма. Ние ще направим така, да произведем първите количества, да изчистим нещата, за да може, господин генерал, тези хора, които са на рубежа, всички медицински работници, социални и това, колкото можем повече да произведем за кратко време, защото няма цена, която е по-голяма от човешки живот. Няма такава цена. Добре. Да излезем от банка. Да излезем. Да. Довиждане, да сте живи и здрави. Много ви благодаря. Започвам. Първи въпрос, защо сега? Защото всички държави, членки на Европейския съюз, имат дългосрочни договори с фирмите производители. Минали са обществени поръчки и договори, сами чухте. Само че в един момент доставките буквално спряха. И това беше поставено и преди няколко дни на Европейския съвет. Тогава в спешен порядък събрахме водещи фирми, български компании. Имахте възможност да чуете всичко, да не се преповтарям, и само в рамките на 3 дена вече имаме произведен 40 000 метри плат. Други фирми започват, за да не рекламираме, да кажат, по 2000 облекла, в момента кроят. Голяма част от този плат, който видяхте, ще отиде и при тях, включително във военното интендантство. Така че да разпределиме на 3 места и тук също ще се шият, така че максимално бързо да можем да отговориме на нуждите на нашите доктори, сестри, санитари, шофьори, социални работници, да не пропусна някой. Така че, мисля, надали има за толкова бързо време реорганизирани производства. Да благодаря, разбира се, и на Бижев за това, че спря другите си договори. Чухте и за цените, и за всичко останало. Другите са еднократни облекла, обличаш, след това изхвърляш. Така че ние се готвим за по-дълго време за подобна ситуация и исках българите да видят на място технология, производство, да чуят всички въпроси по тази тема. Имаме няколко хиляди респираторни уреди, но и там поръчките навсякъде спряха. Генерал Мутафчийски, по моя заръка, 5 милиона даже сме му осигурили. По един, по два, по три, където има допълнително, всичко да се изкупи. Но, примерно, 20 казва, че ги оставим май месец.
Добре, че все пак болниците навсякъде, бърза помощ с новите линейки, които се закупиха, имат и респиратори в тях. Така че се действа максимално бързо. Паралелно с това, тема, която в България не съществува, но света е страхотен бич, особено в нашите съседни държави. Това е миграционната, нелегалната миграция. При нас продължава да е нула. Вие може би следите репортажите от съседите ни. Не само, че не злорадстваме, положихме огромни усилия с нашите съседи и от Турция, и от Гърция, с Европейската комисия. Знаете, преди една седмица и Шарл Мишел, и Урсула фон дер Лайен бяха в София. Сега ще има среща в Турция с президента Макрон и канцлера Меркел. Така че съм оптимист, че и натиска върху нашите братя и приятели от съседна Гърция също ще намале. Но така или иначе, българите могат да спят спокойно от втората голяма тема, която в момента мори навсякъде всички. Продължаваме на пълни обороти. 70 000 маски, които деблокирахме вчера, минаха също на тестове. Вашите колеги имаха възможност да ги гледат. В момента вече са разнесени, разнасят се. Но с това, което трябваше и не че с него ще свърша, да кажа голям поклон, голяма благодарност на габровските лекари, сестри, санитари, въобще на всички, които първи усетиха за какво става въпрос и какво е това коронавирус. Не само, че се справиха, справиха с достоинство и сега с министър Ананиев, финансовия министър, продължаваме да търсиме необходимите инструменти за стимули на всички, които са на първа линия. Виждате, от няколко дена вече и сутринта чух Мишо Константинов да говори за война, бактериологична война, информационна, с страховити загуби за цял свят вече. Вие виждате, въобще с наше време и президента Тръмп да затваряш граници с Европа, това никога не е било. С една дума, мисля, без да се подаваме на паника и затова сме и тука, но с дисциплина, с спазване на всички мерки, с цялата мощ на индустрията, която България има, мисля, че и трябва да се справим. Нямаме. Ако ме питате, аз като възрастен човек мога да кажа, че ако нещо ме прави толкова и оптимист и уверен и мисля, че и затова не, и народа не се поддава на паника, това, че децата не са уязвими и реч младото поколение. Така че полагаме, виждате, ежедневни усилия, много благодаря. Само който желая, ще отида да видя вече как се круи и как се шият дрехите, за да може всичко, което става готово и от плата и за другите фирми и това, което можете вие като капацитет да направите. Нека да произведеме повече, да си имаме резерв, да се вика, но да работят всички мощности. Господин премьер, само преди няколко минути президентът... Не, не искам да говоря. Радев... Не говоря, не ме интересува. Идете нататък. Идете нататък, не ме интересува. Хубаво, лошо, не ме интересува. Няма да коментирам. Няма да коментирам, не ме интересува. Ето го оттатък къпера, който това е един компютър, един автомат от компютъра, който е оттатък в CAD-CAM система. Стройката е направена, така информация се подава на този кътър и от него на ден могат да излизат десетки хиляди. Колко, госпожо, може да гащеризона ще излизат на ден на кътъра, когато имаш целият материал? Със сигурност над 10 хиляди. Над 10 хиляди ще бъдат скорени. Може да бъдат пръснати към различни конфекциониращи фирми, които са включително оборудвани с машини за лепене на шевове. И значи, че трябва да имаме един-два костюма мостра, Да ги покажем на европейските колеги, защото... Да. Задължително. Това е... Добре! Това е
конструктора, това е министър-председател на България, както познавате. Рахан Сарандич е сръбски гражданин, обаче... А, Рахан! Какво прави за Влада? 18 години работи при нас и това е един отличен конструктор. От град Вранен съм го взимал. Отлични хора, неговата съпруга Нена Стаич, тя пък е дизайнер. И сега, Рахан, нека да покажем на министър-председателя. Сега, две думи, само да кажеш тук какво се случва. Тук правим основни кройки за било какво изделие. Дали е паталон, гащеризон, няма значение. След това там опрошиваме, след това кога ни е одобрена мостра, идем да градираме по размери, значи SML, XL и останало. След това момиче прави най-хубав разход, можете да видите, да е един капак. Най-хубав разход. Да, най-хубав разход. Най-малко плат. Да. Извинявайте. Ето е. Това, след това печатим от тук, след това и... Това е капака на настила, слагаме го най-отгоре и там вече кътъра го открои. Ранят само, понеже на министър-председател може нещо да съм сбъркал, нали информацията от летъра, от компютъра може да отиде автоматически на кътъра. Окей, дай сега, нали имаме вече първите бройки? Окей. Обаче нямаме друг цвят и сме поръчени от Италия светло син. Намерихме е този цвят, но не е един гащеризон, но перфектен. Това, което е за качулката и това нещо, вече намерихме водени подлъкаеми цифрове и намерихме 15 000 бройки в Белгия. Иначе е много трудно. Така, слушам да му дърчински, гледайте, обличайте. Цвят каки, да си отидаме на формата до себе. Така трябва да го върваме. Това, което е една колокол, съм се изпочитляващо с толкова кратко време на литературата в производството. Това е, че при тестването във водната лаборатория... Долу ще го разкажем, защото не се чува. Добре. Може ли да вземем един костюм долу и генерал Мутавчийски да го разкаже това на колегите? Може. Благодаря. Може. Може, даже аз предложих снощи на Министерството на здравеопазването да направим 5 тестови бройки, които имат забележки по конструкцията и това да ни кажат тези хора, които ще ги обличат. Моментално ще вземем, за да не тръгваме в... Защото ние за две седмици, след като излезе това мише, така както да бъдем от Министерството на здравето, ще поздравяме вече с вас, ще изпълним 5000 бройки. Тоест, ако имаме на тия пет някакви забележки, нещо, което да бъде отстранено, конструктора и дизайнера да вземе. Ние нали това вчера тествахме себе? Колеги, може ли ви помоля да слезете долу и да се подредите за тази демонстрация? Здравейте. Нищо. Ще си вземеш от нас синхрон. От мен? Кой? Да спре да преповтори същото? Не, да преповтори същото. Не ми казах и народа, а дума ще е в 12 часа. Те знаеха, че е за 12. Нещо да е? Спокойно. Давай напред. Ще се спънем. Thank you.
Може и тука. Има. Колеги, айде тука се наредете. Да спазваме дистанцията все пак. Айде, да. Слушам те, професора. Така, както казах Игоре, освен че е впечатляващо, че за толкова кратко време успяха да отговорят на изискванията и да се направи приемлив като кройка, като изпълнение костюм, най-ценното е, че той издържа тестовете във военната лаборатория. А именно тези задачи, които бяхме поставили за водонепропускливост, а също така и за здравина, защото еднократните костюми, те са толкова финни, че само докосвайки се до някаква повърхност, те се скъсват и губят своите качества. Тук, за разлика от това, тези костюми имат своята здравина. Така, направили се от мембрана, която има свойството да изпуска топлината навън, което е изключително ценно, иначе ще прегреят нашите хора в истинския смисъл на думата. Не стига, че са по психично напрежение, но и те няма да могат да работят. Отделно, че не пропуска тежести. Каква е идеята? Ако тук имаше секрети на Боган, който се лекува, първото нещо, което се прави, е да се напръска с дезинфектант. Сега, при това положение то не се разтърпва, но аз нарочно ще го разтъркам, за да предизвикам да видя все пак качествата какви са. Той ще остава да се изпари просто. Така, ръката ми е абсолютно сука и аз не почувствам нищо, освен хладнината отвън, която се получава при изпарението на алкохол. Ръката ми е абсолютно сука. Това е целта. Водо да няма проникване, да, водо непромокаемост. При първия модел, поради липса на такъв цип, беше да представи на мостра, те толкова бързо отговориха, че се чудят как се бяха в цялата работа. Шеловете. Шеловете са истинско предизвикателство, защото е задължително тези костюми трябва да са по 5 шева на технология или да бъдат защитени по надежден начин, защото това е слабото място. Тук, както виждате, е с мембрана и сега ще продължим с експеримента. Ще напръскаме на шева. Може ли да направим дезинфектанта, който е на алкохолна основа, пак повтарям. Това е много важно. Правило с цялата отговорност, която носи пред моите колеги. Нашите колеги работят в екстремна среда в момента. Не, че това е особено вид опасна инфекция, нали? Той има си съвсем конкретно определение. Не е особено опасна инфекция, но знаете какви са мерките в света. Няма пропускане на... Ако искате, може да пикнете ръката. Не, може всеки, дай... Ето, ръката ми е суха. Така. Сега се напръски пак. Сигурно си. Но нищо така. Не пречи. Моя сам пиджер. След като тръгнем, всеки един да напръска, да види, да се да, шева през това. За да може и те като горе транслират, да знаят. Да. Сега. Даже тези, които искат повече информация, може да се обърнем пак. Да. Самия факт, че мина през лабораторията на военните, е много ценно, защото тя е сертифицирана лаборатория. И тя ще издаде документ за качествата на този материал и за въобще за изделието. Това е важно, защото ние можем да си приказваме много неща. Но нашите колеги трябва да видят и черно на бяло сертификата, че това е годно и не се застрашава тяхното здраве. Това нещо е, вече ще бъде факт, защото в лабораторията ще издадат такъв документ. Колко пъти може да се ползва този костюм? Колко пъти може да се ползва? За първоначалните данни е, че преди 50 цикъла. Да. 50 цикъла. 50 цикъла, това е много нещо. Това значи с един костюм спестяваме един кашон от вносните еднократни костюми, които се свалят и се изхвърлят като биологичен отпадък. Да, не, но след като се изхвърлят, трябва да се занесат на инсинератори, още да, толкова да, производство. Болниците плащат огромни суми за такова нещо. Да, струва пари и изтожаването на биологичния отпадък. Така че по този начин ние предпазваме и цялото общество от разнасянето на заразите, да не кажем, че и по-економически изходи.
До колко време можем да го видим в болниците? Извинявайте, че съм така. Това са вече първите произведени по 2000... Момент, платили сме по 2000 бройки на компаниите. Едната имаше наличен план. До ден 2 почва производството, 2000 ще направи. И започваме. Те вече работят, добре ще го видите. И военното интендантство също започва. Ще им пратят план, за да на 3 места максимално бързо. След това ще правим по 10 000 на ден. Да, 10 000 на ден, това е лутапово. Ние не можем 10 000 на ден, но ще произвеждаме по 4 км плат на ден, което са 1600 бройки дневно. Това е при нас. Така, което означава, че през това време, когато вече отиват, те ще ги използват и вече когато се износиш, имаме нови. И аз съм убеден, че след днес, като ме гледат на живо маса колеги от Европейския съюз. Веднага ще завалят запитвания. Да, защото в момента, примерно за респиратори, за 20 бройки казват края на май. Всички държави в света, най-големите концерни в Бразилия, в Великобритания, просто работят на пълна мощност. Ние сме заявили, платили и чакаме на облеклата, понеже изведнъж стана този бум. Всички държави членки, които произвеждат, и бяха спечели техните фирми костюми, изведнъж спряха. Така че ние само за 3 дена реорганизирахме цялата си индустрия. Благодаря ви много. Първо, и хубав ден. Само къде ще ги пробваме, това е Военно-медицинска академия, не знаете. И пръв по-зачински обличаш се и пръв влизаш с него. И първият, който ще го облече и ще влезе в обличието, съм аз.